Хей, здравейте хубави хорица, отново съм аз, вашето момче Азов, добре дошли в моя канал. Имате ли нужда от поредния топ 10 класации канал? Не. Умръзна ли ви от дълги и еднообразни класации? Не. Е, дръжте си здраво гащите, защото започва новото YouTube оригинално предаване топ 9. Здравейте, аз се казвам Георги, а това е обедната ми почивка. Обикновено през обедната си почивка гледам топ 10 класации на всички канали. Аз харесвам всички Галка Пауър, Пепо БГ, Айде БГ и имаше още едно момче. Бего си го спомням, то не беше много известен. Слави Клашара ли беше? Проблемът е, че никога не успявам да ги догледам, защото тъкмо стигам до първото място и край. Обедната почивка свършва. Но благодарение на създателите на топ 9 класацията, най-накрая обедната почивка ще ми стигне и ще успея да изпълня мечтата на живота си, като видя какво се крие на първо място. Искам само да кажа благодаря и... Благодаря на създателите на топ 9 класацията, които са се сетили за нас хората с особените почивки. Добре ли беше? Беше много натурално. И така, драги зрители на малкия екран, представям ви дебютният епизод на топ 9 класациите, а именно топ 9 най-умни предавания по телевизията. Номер 9. Комиците... Урок по химия за 9-ти клас. Какво се получава, когато смесиш актьорите с техните самоделни сценарии? Точно така, училищна пиеса. Нагледен пример за такава химична реакция можете да видите в предаването Комиците. Понякога обичам да съм спонтанен. Затварям очи, завъртам глобуса, поставям пръст да видя къде ще ходя, след което паля колата и отивам на село. Това култово шоу на BTV има в себе си всичко необходимо за доброто ви настроение. Вицове, които може би сте чели по времето на голямата депресия през 30-те години, но може и да не сте ги чели тогава, например през 83-та, със сигурност не и през 21 век. Също така можете да видите някоя ваша любима известна личност, като например Теодора Духовникова, първа братовчетка на актьора от досетата Хикс Дейви Духовни, или пък Влади Ампов, барона. Вие не превключвайте канала и не ходете никъде, защото днес тук специален гост ни е прекрасната Тита! Когато Тита направи хита си първа среща, реших да й поискам съвет. Като експерт да ми каже, каза ми, харесвам едно момиче, да ми дадеш малко акъл. Тя ме пита, на какъв етап са взаимоотношенията ви? Викам, на етап, че все още живеем на една планета. Най-вероятно единственото време от годината, в което сте мяркали комиците, са коледните празници, защото едно, че едва ли бихте го направили през друго време, и друго, че се очаква да сте подпинали и едва ли ви пука особено какво точно гледате. Някога имаше и добри моменти, но от години предаването просто се плаче отчаяно да бъде спряно, но никой не чува молбите му. Номер 8. Най-недомисленото шоу. Не става въпрос за предаването на Любомир Жечев, а за предаването по нова телевизия Маскираният певец. Специално създадени за шоуто костюми скриват самоличността на участниците при всяка тяхна изява на сцената. Нито екипът на шоуто, нито дори приятелите и семействата на участниците знаят тяхната самоличност. Нито дори семействата им? Сериозно? Скъпа. Имаш ли да ми казваш нещо? Това се случва всеки ден. Ще ми обясниш ли защо? Не. Мислих, че връзката ни се крепи на доверие и честност. Ала уви. Ти не разбираш, не мога да ти кажа. Това не можеш, просто го казваш и готово. Добре. Изневерявам ти. Я не ми излизай с тия номера. Погледни ме внимателно. Но
На идиот ли ти приличам? Какво? Не. Много добре знам, че участваш в маскираният певец. О, толкова ли си личи? Освен това, в маскирания певец има четирима души детективи, които се опитват да отгатнат кой е под маската. Заглавието на предаването и поставените детективи сигурно ви навеждат на мисълта, че в предаването става дума за някакво разобличаване. Но не, изобщо не става дума за това. Всяка седмица участниците пеят по една песен, която са си подготвили цяла седмица, като този с най-нисък вод, повтарям, най-нисък вод от SMS-ите, отпада. И сега сигурно ще си кажете: аха, значи хората гласуват за най-доброто изпълнение. Или поне аз така си помислих. Но отново не. Пеенето е сложено за парлама. Зрителят може и да е разбрал кой е под маската, но пак да се гласува за него. С други думи, със същия успех участниците можеха да играят табуа, или да си пият кафето, или просто да си стоят вкъщи, защото очевидно пеенето не е фактор и зрителят се гласува за този, който му е най-интересен. Когато пък участникът с най-нисък вод отпадне, той трябва да си свали маската. Което значи, че на практика зрителят не гласува кой да си свали маската, а гласува за кой да не я свали. Така ролята на детективите напълно се обезмисля. Или иначе казано, доста недомислен начин за печалба от SMS-и. Номер 7. Мармалад. Мармалад е предаване, което се излучва веднъж седмично по BTV. Омага, тия качат супер рядко. В него участниците си задават дебилни въпроси, играят дебилни игри, правят дебилни предизвикателства, като цяло всичко, което правиха ютуберите през 2014 година. Накрая този, който има повече точки, печели... Внимание! Мармалад! Схващате ли? Предаването се казва Мармалад и печелиш Мармалад! А, да, имате рубрика Топ 10 Еди Кво си с коментатори, които коментират класациите, като разбира се, накрая на първо място винаги е Мекс. Честно казано, не знам дали има друг човек освен дядо ми, който да гледа това предаване. Дядо, айде да гледаме Мармалад! Ще те дам аз два Мармалада! Номер 6. Черешката на тортата. Черешката на тортата можеше и да е черешката на моята класация, но тя създава толкова много материал за нас ютуберите, че сърце не ми дава да постъпя така. Реално, готвенето в предаването е просто повод да се съберат някакъв брой хора, които да се изпокарат за рейтинг. Аз обичам да наричам това шоу Малкият Брадър, защото черешката на практика си беше подготвителен курс за участниците преди да влезнат в Big Brother. Big Brother умря, а пък от своя страна някак си Малкият Брадър оцеля. Разбира се, че звездите от High Life отдавна се изредиха в предаването и ги канят вече за 8 път, но кой те ги брои? Освен това, всеки път ми се дояжда от това предаване. А колко лош трябва да си, че да караш хората да стават посред нощите да ядат заради теб. Номер 5. Семейни войни. Семейни войни е от предаванията тип: хей, това никога не е правено в България, дай да го направим. Винаги съм мразил от това изказване. Какво изобщо трябва да значи? Че българите сме олигофрени и няма да разберем? Вероятно на това се е надявал и продуцентът Краси Иванков, продуциращ още Съдби на Кръстопът и София ден и нощ, като по доста лош начин се опита да пренесе предаването Family Feuds в България. И тъкмо когато сте си помислили, че няма как да стане по-зле, се появява и водещият Цецо, който запълва неловките мълчания с още по-неловки чичашки шеги. Продуцентът пак ми се вкара, ама точно преди да изляза тук пред вас сега. Бил съм надебелял. Е, все едно той не е женен и не знае как стават нещата. Всички женени мъже сме дебели поради една единствена причина. Когато сме ергени, връщаме се вечер вкъщи и гледайки, че хладилника е празен, си лягаме в леглото. А когато се оженим, виждайки какво има в леглото, предпочитаме да отидем до хладилника и да вземем там, което има вътре. А после ние сме били виновни. Номер 4. Съдби на Кръстопът. Сигурен съм, че всеки един от вас до болка познава това предаване. Зле технически... А някаква фонова музика или ви е домързяло да сложите? Потресаваща актьорска игра. Чувствам се ужасно от няко. Тъй като на продуцентите не им се дават повече от 30 лева за професионални актьори и разбира се е скалъпен на 2-3 сценарии. Съдби на Кръстопът е от онези бацили, които могат да вереят само единствено в България. Жанрът на предаването по презумпция е драма, но единственият начин да изтърпиш това предаване е ако просто го третираш като комедия. Както всички останали до сега предавания, съдбите са достойни и за първото място, и за това първоначално идеята беше да сложа всички на първо място, но има само едно предаване, което заслужава истински първото място, и това разбира се е София ден и нощ. София ден и нощ обаче е толкова зле, че заслужава не едно място в класацията, не две, а цели три. Гошо! Айде почивката свърши! И така, скъпи приятели, това беше своеобразната ми класация за най-тъпи BG предавания в ефира. За сега ви казвам чао и до следващия път.
Като си толкова отворен, направи нещо по-добро, бе.